удостоверения, биографии, автобиографии, тези, които се пишат сега в този новият вариант на CV, снимки, дневници, лексикони от училище, от студентски книжки, всичко, което по някакъв начин отразява живота ви, живота на семейството ви, неща, които имате и които са съхранени. И имате потенциал да съхраните на много хора тези данни. Ние имаме потенциал да ги съхраним. Проблемът е, че малцина хора проявяват интерес и тук всъщност кампанията, която така или иначе все още не се е състояла поради факта, че не сме успели да намерим пари, за да заинтригуваме някоя медия, но кампанията има за задача да се опита да отгледа едно подобно чувство в България. За разлика от останалите страни, в които вглеждането в корените, възстановяването на фамилното дърво, на отиването назад в историята, тези генеалогични проучвания са едни от най-активните форми на интерес в архивите. И това съм го проверил до Хърватска, включително е сигурно 80% от посещенията в архивите са с такава цел. То при нас имаме изключително малко подобни. А защо не се интересувам от нашата позиция? Трудно ми е да ви кажа. Не знам, това е един много добър и много интересен въпрос. Ние някакси рационално сме горди с тази 13-вековна история, че сме една от най-старите държави в света, в Европа и респективно в света, че сме народ с много история, с много интересно минало. А от друга страна, ако направите едно допитване, пък и вие честно така с ръка на сърцето се замислите, 2-3 максимум поколения знаем и най-лошото е, че не проявяваме интерес към миналото. Заради това голяма част от нашите инициативи бяха опит за прекарване на големите исторически събития през личната съдба, когато това е възможно.